Здравейте всички, днес ще оцеляваме на Майнкрафт. Що си взех една брадва. И така съберем малко дървенца, за да си направим една къщичка. Има и бяла бреза и от нея ще я сечем. Играя с Too Many Items, но не взимам айтеми там, мразя чита, ще се уверите и вие. И един стак мисля, че ще стигне за една малка скромна къща. О, овце! Yes. Ето сега ще имаме поне решение на един проблем с овцете. Доста са, затова се радвам, че поне в този world има и че ще има поне за едно легло. Ето, да, имаме. Епизодът започва доста добре. Щом намерихме вълна, значи всичко е уредено. Всичко е точно. Всичко е точно. Малко да джъмпаме, но няма да се скачаме догоре. Това можем да наречем долината на овцете. Нека си живеят. Някой ден ще ми потрябва вълна и ще ги гътна, ако са още тук. Така, да махнем тая трева. И точно тук мисля да си направя къщата. До тук. Доста дълга. Не, доста къса стана, но нищо. Така. Доста лагва, затова се извинявам. Съм с доста стара кошница, т.е. доста стар кошник. С лаптоп съм. Не е баш много стар, но мисля да си купувам геймърски комп, който ще ни върши истинска работа. И така, започваме да крафтваме, да се направим. Така. Защо лагва? Ебачи стария кошник. Оф, няма да стигне. Оф. Малекъв съм бот, честно казвам. 29 дърво, едва ли ще стане нищо. Поне да мога да я завърша. Покривът е лесен. Не знам, за първи път имам такъв лак на Майнкрафт. Ето, прави се. Докато видях от фрапса как вървят нагоре в еписото. Трябва да слезам додолу. И тия овци започнаха да ме дразнят. О, вписна ми от това шибан лак.
Извинявам се за думата, но просто ми изнерви. Шибания лак. Първата вечер, ако оцелеем, ще е доста добре. Така. Тук съм оставил място за врата. Така, ето сега лага се оправи. Сега вече можем да си направим нужните неща за една къща. Какво по-важно от крафтинг тейбъл и от чест? Ще направим една врата. Сетих се кое е по-важно от крафтинг тейбъл. Леглото. От това ще си направим легло. Така. Хайде. Бач. Шибания лак. Извинявам се пак за думата, но вече почнах да се нервя за всичко. Сега още малко дърво трябва, за да завърша напълно. Говорим за покрива. Говоря. Но дали някой въобще ме слуша? Така. И тук малко бяла бреза. Така. Така. Ето сега вече си имаме един стак. Яйце. И така малко остава докато я завършим. И още един. И да му се остане един, докато я направим. Там има планина, има и животни. И то доста, затова ми харесва world, в който ме е генерирало. Така. Ето. Сега. Колко съм бавен отидох до крафтинг тейбъл. Така. Нещо спрях да говоря, не знам защо. Не виждах някъде коал, затова ще взема малко свещи. Само да намеря.
Извинявам се, че ще използвам то умение айтемите, но ми се налага. Защото се свечерява, както виждате, вече ще излязат зомбитата и едва ли ще мога да намеря вау. Само да сложа навън торчове. Така, тук ще сложа. Тук. И тук, и така. Само да направя един чест и мисля вече епизода да свършва. Така. Къде другаде не сме сложили. Ще сложим тук до леглото. И ще направим един чест, за да си съхраняваме нещата, които са доста тъпи, но какво се прави. Така, от това го сложих доста накриво, какво се прави. Чест, така. И така, благодаря, че гледате този клип. Довиждане.